Добър ден, хора! Аз съм Дани от Бричка. А в днешното видео ще ви покажем нещо много интересно. Майтапни се. Заповядайте. На високо ефекти там, тън, нещо си. Говори силно. А именно, Шкода Октавия 1.9 Еди. Аха. Колата е 110 коня. Какво е? 110 коня. Така? Така. Разполагаме. Големи фара. Краката. Али. Чакай, Да, чета така. лапука. Имаме лупи. H7. Къси. H7. Дълги. H1. Мигачи. От рейс. Чапа Така. отред. Друго. С какво разполагаме? Имаме парктроници. Заповядайте. Они са щупени, да. Так. Заповядайте. Парктроници. Ето е тук газерийката. Много мръснаме. И главата батинко. Багажник има да си ебе мамата. Гледай какво става. Имаме двойно дъно Като тебе. Това не беше за твоя добре. с резервна гума. Вау. Много е. Браво. Още с какви екстра разполагаме? С никакви. Покажи джанти, гуми, разкажи нещо Разполагаме за тях. с подгреви на седалки. Колата е пълен ел пакет. Огледалата не се прибират, но вие погледалите се прибират. Нали? Задните джамове фабрично се затъмняват. Нали, кога им скеф? Гумите. Зимни R15 с фабричните джанти сме. На 15 колата ходи като лодка. Като лодка. И да, Шоши, по-бързо от Мицка. Не си знаеш. С 5 коня. С 5 кони. Не, с 9. Също така, бе, колата разполага и с печка. Какво ще рече печка? Пускаш печката зимата, еди си кога настройваш, тя се включва, грее ти вътре купето, грее ти двигателя и ти си цар. Единственото нещо, къде сме открадени от Мерцедес, по-точно те са две неща. Емблемата, елеганс Да. и возията Шоши. Да си знаеш. Шоши. Еми, това беше от мене. Аз съм Дани от Бричка. С новата придобивка. Чао и до нови срещи.